Днес пред вас ще говори Александър Шопов, основен поддръжник на... Координатор на преводите на ГНОМ. Да, също така и координатор на преводите на ГНОМ. От доста години се занимава с преводи. Днес разбрах, че работи и в Uber. Не знам, може би и там превеждат. Ще ни говори за текущото състояние и приключенията, които преживяват преводачите в България. Аплодисменти, моля. Здравейте, чувате ме навсякъде в залата, нали? Аз се казвам Александър Шопов. Занимавам се с преводи, както виждате от самата блузка и както ми обявих, аз работя в Uber. Днес ще ви говоря за преводите, докъде сме стигнали, какво сме направили, какви са ни следващите планове. И така, самата лекция е свободна, тъй че ако нещо ви хареса от нея, ще може да го ползвате. И ето тук известно количество дати от развитието на проекти. Примерно 2011 година е последното ми участие в Open Fest на тема преводи. 2009 година е била последната лекция. Разглеждах старите логове. Първите мои преводи са 2001 година, но първите преводи в ГНОМ са още 1999 или 2000 година, така че сме минали от едно хилядолетие в друго с проектите за преводи. Има ли някой, който да е на 15 години или по-малко в залата? Добре, ще дойде момент, в който слушателите ще бъдат по-млади от самия проект. И така, това са... Хората идват, а понякога се отиват, но преводите остават. През проектите за превод минават доста хора. Превеждат известно време, след това продължават със живота си, но, както казваме, преводите остават. И да спомена Ивайло Вълков и Красимир Чонов, които доста помогнаха с преводите. Христо Кожухаров, Ивайло Панамски и Валентин Ласков също са участвали. Вече не са активни преводачи. И ми е много драго да кажа за Захари Юруков, който е незрящ, сляп на практика, който също участваше в преводите. Даже специфично работеше по програмите, свързани с достъпността на самата среда, от рода на Орка и други подобни, но работи върху корчеста, като примерно ГТК. Та сега нека да ви поговоря за състоянието на преводите на ГНОМ. Така, значи текущата актуална версия е ГНОМ 3.22. В момента тя е преведена на 84,8%, което ни прави българския поддържан език. Всичко, което е над 80%, е поддържан език за ГНОМ. На 33-то място сме в цялата скала. Това са статистиките за отделните модули в рамките на цялата среда. Това, което аз бих искал е да успеем да стигнем до около 90%. След това нямам амбиции, защото непрекъснато има поява на нови програми. Новите програми от преди няколко издания се обновяват непрекъснато, така че там има много промяна в лексиката и в съобщенията, тъй че там не ми е толкова важно да бъдат преведени, но примерно достигането на 90% дава възможност по-лесно да се поддържа превода. В момента е малко по-трудно. ГНОМ 3.24 е следващата версия, която предстои да излезе на 22 март. Тъй като нямам в момента достатъчно ресурси за превода на всичко, това са общо взето програмите, които целя да превеждам първи, когато идва ново издание на ГНОМ, защото това са програмите, които аз използвам. Общо взето, за да правя превод, най-често трябва да ползвам самия софтуер, за да знам какво става с него. Трябва да го обичам, за да го преведа.
Ако някога решите да правите превод, превеждайте нещо, което харесвате и ползвайте. Така автоматично ще се мотивирате да се постараете. Така, значи, това е основната част, неща, които са централната част на GNOME, като GNOME Shell, контролният център, GDM, който е менеджер за логване, Nautilus, който е файловия менеджер и така нататък. GNOME терминал, естествено, защото голяма част от живота ми преминава в някакви терминали. И по-нататък, ако успея с тези модули, естествено всеки е добре дошъл, ще продължа и с някои по-весели от рода на Cheese, който е за снимки, GNOME Documents, който дава възможност за интегриране на GNOME с различните онлайн доставчици на какво доставят всъщност. Те не ти доставят и ти го взимат. Места, където се държиш документите, от рода на Google Диск, на Microsoft, на Facebook и така нататък, дават възможност самата графична среда да се интегрира с тези онлайн услуги. Така, нататък. След GNOME да споменем някои приложения на базата на GTK. Първото от което е GIMP 2.10 предстои да излезе. GIMP в момента има 7821 низа и е доста голям като проект. За съжаление, години наред не сме го обновявали и е крайно време да почнем да го обновяваме. Толкова много низове, защото има прекалено много инструменти, възможности, различни прозорци, които се появяват, питат две разни работи, настройвате. Е така доста специализирана програма. Друга подобна програма, която също доста време не сме преглеждали, е Inkscape, която се състои на версия 0.91 от доста време, но като гледам, продължава да се ползва. Тя има 8057 низа, част от които всъщност са уроци, защото Inkscape идва с нещо като курс как да го ползвате и би било доста приятно да могат и тези неща, които не са голям обем, но също да бъдат преведени, за да може човек, който ползва програмата, бързо да напредне в нея. Това не е помощта към нея, но е поредица от все по-трудни и по-трудни задачи. Така, продължаваме с следващите преводи. Git е преведен на български и това е, да речем, вече 2 години. Не е първата обаче система за контрол на версиите, която е преведена на български. Някой знае ли коя е първата преведена на български? Торта с SVN. Този разширение на Shell-а на Windows, с който се работи с SVN. Това беше първата преведена система за контрол на версиите. Та така да се върнем на Git. Git е преведен. Сега на 21 ноември предстои да излезе следващата версия, 2.11. Аз лично гледам не всяка версия, но да речем през версия да правя обновяването, защото в рамките на едно издание, нали, от 2.10 към 2.11 няма толкова много промени. Основната част е стабилна и не се променя толкова много. Променят се много често допълнителните функционалности, които вкарват в Git, новите опции и инструменти, които влизат. Заедно с командния интерфейс, който е всички команди на Git, е преведен и графичен интерфейс на TCLTK, включително GitK и GitGUI. Така, Git, ако се го инсталирате в момента, идва и с български език. Използвайте го, ако искате. Така, преминаваме към следващия проект, с който се занимаваме. GNU. Хубавото на инструментите на GNU е, че са стари. Те са доста стабилни и рядко се променят.
което води до това, че много лесно могат да се преведат. От 10 години на практика предишните преводачи е Антон Зиновиев. Не ги е обновявал примерно от 10 години. Тази година аз реших, от предната година започнах да обновявам някои от преводите, но за 10 години промяната на низовете е доста бавна, така че над 50% е запазили се преведен текст. И веднъж като ги преведете тези неща, те са навсякъде преведени доста дълго време. Т.е. с малко ресурси може да постигнете доста голям ефект. В момента това, което със сигурност е завършено и е поддържано, е Bash, което е обвивката на ядрото, Grep, Set, Tar и всички инструменти от FindUtils. Като Find, Locate и така нататък. Тези неща са сравнително малки. Това, което предстои, е постепенно да обновим и следващите инструменти, които са популярни. Core Utils и Diff Utils са особено важни, защото непрекъснато се използват. Wget може би по-нататък. M4 е просто малък и удобно може да се преведе. Други популярни програми са MC, която е Midnight Commander, нещо, което прилича на Norton Commander, и Parted, която остава да е една от най-добрите програми за разделяне на дискове. Нататък. Това не са единствените преводи на GNU. Румен Петков поддържа още целият пакет GetText, който се използва за локализиране на програмите. И цялото липце, т.е. цялата имплементация на GNU на липси е преведена, която около 1473 низа. Така че това също може да го ползвате на български. И Румен си ги поддържа, де? Така, следващ проект, Free Desktop. Естествено, SystemD. Защо? Защото така много напрежение се трупат около там. Добре е да бъде преведен, плюс това на мен лично много ми харесва. И там интересното беше, че това, което е обявено, са просто 115 низа, но освен тях има на едно място скритички и 30 писма, които SystemD ви праща от време на време, когато иска да ви предупреди като администратор на машината, че нещо е станало. Hix Keyboard Config е базата с данни на всички безумни клавиатурни подредби, които има. Общо взето това е най-богатата такава база. Тъй, че Linux изобщо свободните операционни системи имат най-големия избор от различни подредби и различни хардуерни клавиатури, които може да поддържа. Тъй, че ако някога използвате Dvorak, които са даже едни от по-популярните, по-екзотични подредби, има и съвсем различни варианти, те най-бързо влизат в Hix Keyboard Config. GStreamer е така, един фреймворк за мултимедиа, който поддържам от доста години. И Shared Mime Info е базата от данни с различните видове документи, които файловите менеджери могат да отварят. Тя в момента малко така стони за е назад, но и това ще се оправи. Така. Друга програма, която аз всъщност много-много обичам, е Tiger VNC, което е преведено. Това е, може би, най-бързата имплементация на VNC, което се държи както дължи на две неща. Едното е новите протоколи за VNC, които се използват, но това се поддържа от повече клиенти. Специално на Tiger VNC, защо се казва Tiger VNC? Защото използва една библиотека Turbo JPEG, която е най-бързата библиотека за компресиране в JPEG, която дава възможност толкова бързо да работи Tiger VNC. Turbo JPEG не е библиотеката, която компресира най-силно.
Защото за да направите възможно най-пълна компресия, ви трябва доста изчислителна мощ, която автоматично ви изхвърля от реал-тайм употребата. Така, Тайгър Винси. Така, някой знае ли какво е доктор Ракет? Правилно. Доктор Ракет е идеята на проекта Ракет, който е програмен език за програмиране на програмни и други езици. Не е задължително да си изпрограмирате програмен език, независимо, че сте програмист. Работи на Linux, MacOS, Windows и дава възможност да получите компилат, който самостоятелно, подобно на тези от компилатора на Haskell и на Go, тръгва директно на различни архитектури, на Linux, MacOS, Windows и Android работи. Версия 6.7 излезе току-що, 1284 не са преведени оттам. Моят интерес към това идея е едно от екипа, който го прави, който силно уважавам, защото са доста умни хора, които правят доста умни неща. И съвсем странична причина е, че Джон Кармак използва доктор Ракет, за да програмира Oculus на Facebook. И първата игра, която съвместно е направил с сина, всъщност сина му е правил, той му е показал какво трябва да направи, е базирана на доктор Ракет. Едно флапи пак, направено с него. И тъй като и аз имам деца, искам по един или по друг начин да ги въведа в програмирането, това е една от възможностите. Освен това, с годините така започват езици като Java, индустриалните езици да не са ми толкова интересни. Много повече ми харесва да мога да се представям как обработвам това, което е езика и структурите в него, все едно моделирам глина. Примерно Java и C-Sharp директно излизат от това. Най-близкото, което е популярно, е примерно JavaScript в браузъра, просто защото инструментите за програмиране са там и действително направиш ли някаква промяна, веднага я виждаш. Други подобни среди са Smalltalk и Dr. Racket. Какво ще стане, не знам, но за сега го превеждам. Sentry е преведен на български. Първият му преводач е Харалан Добрев. Ето там. Но тъй като в Uber много ползваме този софтуер и на мен много ми харесва, реших, че не е лошо да го преведа. Какво представлява Sentry? Това може би ми е първият веб софтуер, който превеждам. Той проследява и известява за възникнали грешки. Тоест, ако имате някаква веб система, някъде нещо гръмне, освен, че това събитие може да се запише в някакви журнали, може да се натрупва, да избълбука, нещо да ви предупреди и е ужасно, ужасно удобен. В Uber много широко се използва Python и JavaScript като езици. Много често възникват едни такива спорове, не е ли по-добро, някакви типизирани езици и окей, има си предимства, но примерно Sentry много скъсява предимството за откриване на грешки, която имат статично типизираните езици още по време на компилация. Това много бързо след пускане runtime откриваме грешки. И така в момента актуалната версия 8.9. Най-хубавото от това е, когато го преведа и администраторите в Uber обновят версията, тя автоматично е преведена и аз нищо не правя. Jenkins. Знаете какво е? Jenkins е така един софтуер за continuous integration, непрекъснато доставяне на софтуера и интегриране. Може би е най-популярният в света. И дори когато го сравняваме с целия пазар, не само с отворен код, неотворен и затворен код. Създателя на Jenkins беше миналата година в България и аз реших по повода да преведа Jenkins, което така се оказа един малко по-голям залък, отколкото се бях представял, защото превода е доста голям
И това е лично за мен втория най-тежък превод след Гну Мейлман. А Гну Мейлман не съм го завършил поне 10 години. Гну Мейлман даже се промени като структура, имплементация и цяло, но тъй като е много овъртолен, просто на всеки 2 години пробвам наново да го превеждам, отказвам се и продължавам нататък. Та Jenkins в момента има 135 страници на HTML, 165 файла properties и разни други неща, които трябва да се откриват по един или по друг начин вътре в сорса и трябва да се превеждат. Всички properties файлове са преведени, HTML страниците примерно около 1/4 са преведени и продължаваме нататък с превода на Jenkins. Jenkins също се използва в Uber. Така, да се похваля лично, имаме един конзолен инструмент, с който мога да следя статистиките на превода на GNOME, защото те са доста модули и самия процес на превеждане и обновяване има доста стъпки, освен като преводач, но трябва да се подават в Git тези неща, трябва да се преценя къде най-добре да се насочат усилията. Бях направил един инструмент, който почна от XLT с Java, базиран на Zalani и Xerxes, след което, тъй като трябваше да се правят разни обобщения, сумиране и така нататък, почнах да използвам и стандартни и нестандартни разширения на XLT. Най-накрая имаше и вграден интерпретатор на JavaScript, но в един момент просто реших, че така доста стара технология, само динозаври разбират от това, пренаписах го на Python 2, а сега вече работи и на Python 3. Така. Друго, отново се качихме в Twitter. Дълго време използвахме известявания за новите преводи през пощенски списък. По едно време успяхме да се качим в Twitter, но поради промяната на API-то, на софтуера, който използвахме, в един момент спряхме да стигаме до Twitter, но в момента на twitter.com/gnomebg може да виждате при появата на всеки нов превод. Може да ни следите. И там каквото се прави в Twitter. И ако някой ни помогне как се конфигурира Twitch, който е софтуера, който ползваме за Identica, ще качим логовете и там. Така, къде? Логото изглежда ужасно, защото в LibreOffice има бък за показването на SVG. И те първо ще ги логвам тези работи. По принцип е по-хубаво логото от това. Та така, къде е координатора на проекта? Ясен Праматаров е тук. Ето това е той. България в момента е на 41-во място, като са преведени 35% от общо 152 хиляди, не за което е доста. Много е. Евала на къде е. Българският проект е стигал до 20-то място, но тъй като се появиха много нови програми и модули към КДЕ и самите програми станаха по-големи, броя на низовете се увеличи и затова само 35% е преведено. Ако харесвате КДЕ, обърнете се към Ясен, ще можете да превеждате. LibreOffice, включително тази програма, с която изнасям тази лекция. LibreOffice също има екип за превод, който се грижи всяка версия на този Office пакет да е преведен, интерфейса, помощта, да има инструменти за работа с български език, като проверка на правопис и така нататък. В момента е 99% преведен. Най-вероятно ще стане съвсем скоро 100%, но това е стабилен софтуер и той винаги има над 97% превод. Хората, които стоят зад превода, са предимно Михаил Балабанов и Христо Христов. В момента, тъй като е стабилен самия проект и няма нужда толкова активно да се
обновява, се занимават с обновяването и подобряването на българските речници за правопис, които в момента Хънспел е основната програма, която прави проверка на правопис. Айспел, Аспел, така вече са по-устарели. Но това се използва в LibreOffice, в Firefox, в GNOME. Предполагам, че и в къде може да се ползва Хънспел. Така че всяка среда или програма може да прави проверка на правописа на български език. Други проекти. Всъщност това далеч не е представително, защото има много повече преводачи, отколкото си мислим. Има много програми, които някой поради е решил и е превел. Аз нямам представа колко много преводачи има. Не сме всички на едно място, т.е. има някакво разпределение и сме достатъчно много да има междуособица. Нали? Когато са двама човека, много трудно. Но когато са много, вече може да има такива случаи. И така, с удоволствие чакам да запълните тази точка, вашата история и вие да ползвате или да превеждате. Всъщност много по-важното е ползването, отколкото превеждането. Защото превеждането става лесно. Така, и както винаги завършвам официалната част на презентацията. Проектите за превод се нуждаят от вашата подкрепа. Може да участвате, отивате на този web адрес и добре дошли. Може да ни следите в Twitter и може да ни пишете за обратна връзка на dictet.ludus.net. Така. И сега напълно паралелно към този модул продължаваме. Чували ли сте този израз? Дръсни пълни клечица. Така. Чували сте го 15 минути? Таман са на време. Така. Ползвали ли сте израза за да се подиграете на превеждането? Никой не се признава. А има ли такъв израз въобще? Има ли израз дръсни пълни клечица? Моля? Да, така е. Но той всъщност, оригиналът е клечица дръсни пълни. Не е атрибутивна употреба. Кой е измислил този израз? Знае ли някой? Не. Славейков? Не. Не. Тази скица позната ли ви? За жалост на този човек има изключително малко снимки, предимно е известен с тази скица. Този израз е създаден от доктор Иван Богров, който е български енциклопедист, между другото създател на първата българска граматика, между другото създател на първия български вестник и между другото е свършил доста други работи. Да. Да, така. Значи ето пример за думи, които той е измислил някъде 19 век, които все още се разпознават от проверката за правописа. Защо? Защото ги използваме в ежедневната си реч. Примерно вестник, минало време, четец, всеки път като ползвате е-четец, електронен четец. Думата четец е на доктор Иван Богоров. Освен това, той е върнал много народни думи, български народни думи, отново в активната лексика. От рода на верига, смет, тачене, кълка, не баджак по-турски. Загуба, почет, багрило и така нататък. Дръсни пълни клечица всъщност е знак за успешната работа на преводач. Тъй като редовно някой ми каза, нали не трябва да стигаме до там, всъщност трябва. И го правим. Това е. Въпроси? Има ли някакъв тул, с който могат да се сравняват преводи на различни термини между различните проекти в GNOME? Ох,
Това, което аз лично ползвам, е обновявам преводите и след това търся с графичен инструмент за div, примерно Melt или, или някаква такава K3Div, каквото харесвате. За терминологията имаме няколко речника с терминология, оттам може да се сравнява. Ако обаче ти трябва действително да видиш къде стилово, кое къде се ползва, това го нямаме. Ако имаш представа как се ползва, има памети за преводи, но това не е същото. Не, защото на Mozilla има един такъв продукт, който сравнява между различните проекти и стринговете. Има да търсиш пример от език на език, някакъв стринг, как е преведен в различните проекти. Ясно, ясно, но това е на целия низ, не е на самото понятие. Не, аха, окей, добре. Да, може после ти. Да. Да, да, удобно е. Аз понякога съм... Може би съм го ползвал, но съм забравил. Да. Localize на къде? Добре, ще го видим. Може ли поговориш малко повече за мотивацията? Какво те мотивира да превеждаш и да продължаваш да превеждаш? Мотивацията се променя. Когато почвах, аз не бях програмист, не можех да програмирам. Това беше единствения начин да допринасям по някакъв начин. В момента на мен ми е приятно да използвам програмите на български. И да, мотивация е примерно, че Git е преведен директно, когато дойде на macOS, на Linux-ите, включително на Windows, идва с моя превод. Аз участвам и това, което аз съм направил, е в някакви много централни модули, които се разпространяват ето така. Нали? Има го този момент. Има го момента на проклетията. Някой да ми каже, това е, нали, загуба на време. Трябва да се ползва на английски, защото така ще се търсиш. Не, няма да го направя. Има го и тази спортна злоба. Има го момента, че хората, които го ползват, всъщност го харесват. Голямата критика, нали, че то изглежда различно, голямата критика той всеки път е различно. Включително обновяване на версията на Windows, нали, от 8 към 10 и след това изригва интернет колко е зле. Зле е, защото нещата са на различни места и човек губи чисто механичната си визуална памет. Да, когато минеш на български, губиш това, но когато е добър превода, ти харесва. Освен това, когато аз правя превода, трябва да мисля, не мога механично просто да превеждам думите. Трябва да видя определена концепция в самия софтуер, как се използва, какъв е смисъла. Примерно някои от възможностите на Git, аз ги знам от превода, не защото съм ги търсил в цялата документация, която всички знаем е особено приятна и лесна за четене. Но това, че има такъв низ в превода, знам, че има такава възможност и мога да я търся, ако ми трябва. Мотивацията на хората е различна. Това са моите. Зависи, ако видя лош превод. Да, това беше въпрос. Зависи колко е лош. Понякога просто има разлики между това, което аз харесвам като стил и някой друг. Има, когато очевидно е грешен превода. Да, поправям, нали. Пак зависи, трябва да е софтуер, който харесвам. Нали, не можеш да превеждаш всичко навсякъде. Да, 5 минути, чудесно. Така, трябва да ми харесва това нещо. И как реагирам? Понякога се затварям очите, защото той живота се случва, има ужасно много други задължения, жени, деца, ипотеки, много работа на работа и всякакви такива работи. И ужасно малко свободно време от време на време. Така че се преценям силите, прегрупирам се и продължаваме. Най-хубавото е, че има и други хора, които правят същото. И от време на време, като се виждам и се казвам, че още съществувам и със злоба най-малко, може да продължим.
Смяташ ли, че някаква форма на мотивация е това, че така можеш да дадеш на повече хора възможност да го ползват? В смисъл, хора, които не знаят английски, примерно. Въпреки че дял може би не е много голям. Това е за някои видове софтуер. Примерно за средата GNOME това важи. Особено го виждахме при преминаването към 2, от 1 към 2. Имаше доста лоши преводи тогава. Неща, които в момента въобще не бихме допуснали. Но криво-ляво хората се справят много по-добре така, отколкото на английски. Така че за някои неща това важи. За Git е малко по-особено, нали? Но, примерно, такива популярни софтуери, като Firefox, LibreOffice, да, VLC, който също има превод на български език, за тях това определено важи. Много хора им е по-лесно така да ги ползват. Независимо, значи, това всеки ще ви каже, не мога да понасям български превод и това съм престанал да му обръщам внимание. Защото когато ползват, нали, те ще се дразнят, но те се дразнят винаги, в един момент свикват и престават да го забелязват това. Можеш да мислиш на български. Още едно въпрос, че имаш ли някаква статистика горе-долу каква част от потребителите ползват софтуера на техния собствен език? Не конкретно на български или ако имаш конкретно за български, още по-хубаво? Нямам такава статистика, но е много, много силно зависи от естеството на страната. Има културни особености. Примерно в Германия умри, но трябва да е на немски. В някои други държави по-малките езици предпочитат и опцията да работят на английски, а не толкова. В някои са ултраси, нали, просто няма начин. В държави, които имат силно различаващата се писменост, също използват много собствения си език. Значи такива работи като японски, корейски, китайски, арабски, цяла Индия, където просто всеки път част, нали, поддържането на част от писмеността става major релиз на софтуера за рендиране. Там със сигурност ползват много, много локализирани програми. Българския ползва кирилица. Кирилицата е най-лесната азбука за поддържане след латиницата. Включително латиница в широк смисъл, кирилицата е по-лесна за поддържане от това. Така че ползвайте го. Други въпроси? Четанка ли? Кой? Не чувам. Штатите, да. Искам да ви подкрепя морално. Съществен процент от потребителите получават съществено повишение на производителността, когато работят на родния си език. Така че абсолютно е необходим превода, макар и не абсолютен. Искам да попитам, казахте 152 000 низа, казахте именно низа, а не реда, за превод. Ако да предположим, че целият пакет KDE е примерно 1 милион реда, това дава много висок процент. Примерно 6 реда за превод, т.е. един ред за превод на всеки 6 програмни реда. Направено ли е всичко за намаляване на броя на тия низове? Например, въвеждането на някакъв метаезик метасимволи на основата на английския, разбира се, който да намали броя на низовете, които са за превод. Къде е толкова голям? Защото в тези низове, като един низ може да бъде една дума, съкръщение от две букви, може да бъде и абзац. Той е толкова голям, защото доколкото се сещам, там е включена и самата помощ. Така че помощта определено е голяма. Нали, там логично е да е такова отношението. Използването на такъв метаезик е още
е още една пречка всъщност. Затова може би не е популярно. Това нямам представа в момента гадая, но ще трябва да научите както програмистите, които са от всякакъв тип на всякакъв език, така и преводачите на софтуер. За сега не съм виждал нещо такова успешно. Възможно е да има, но не съм чувал. Ако няма повече въпроси, има въпрос. Благодаря. Понеже споменахте за... Може ли малко по-високо? Да. Че използвате терминологични речници. Дали има такива речници онлайн, които можем да ползваме, например, за някакви наши преводи, например, когато правим превод на дипломна работа и ни се налага да използваме такива терминологии? IT-терминология, която да сме сигурни, че превеждаме коректно на български. Добре, ресурсите, които аз знам, Мишо Балабанов има такъв терминологичен речник. На словоред.com един от речниците е терминологичен, специално IT. Има и други области за терминология. Едно понятие няма, което да има 100% съгласие как да се преведе на български. Но общо взето има общ консенсус и разни стилистични разлики. Така че това може да ползвате. Аз това, което лично правя, е преглеждам корпуса на превода, да видя стилистично дали мога да го уеднаквя. Ами тогава да благодарим на Александър Шопов. Благодаря ви.